хора, да не ми гледайте косата. Ужасно е и сега идвам. Вързах си косата. Сега мама беше и купи на малките неща за детската, понеже този понеделник почва. Аз имам още 2 седмици да почна училище. Ще се обличам тая седмица по средата, не знам, ще ми бъде купена от Варна и ще ви я покажа. Да, сега, когато ми я купя, ще ви я покажа. Значи, мама ми купи тази химикална пазара. Аз колекция правят химикали. Между другото, сестра ми изгуби химикал. Мали, нямам време. Това е много сладичък и той. Колекция правят химикали. Сега ще покажа. Така, ето го има и гумичката, го писах.